здравейте хора! Днес играем Adventure Quest. И малко си направихме героите, нали, убихме по един лаут голем, за да развием втори левел, нали, да речем. И да. Айде, атака. Айде. Още веднъж. Аз не знам какво да правя. Умираме. Се биеш, какво да правиш? Да, между другото, антибордъм за пръв път играе Акю. Да. Не знам как да се използвам с ключовото ОБТ. Ние ще спим. Аз играя за пръв път Warrior. Не е някакво странно. Качихме трети левел. Да. Айде атака по другия. Защото за сега само Rogueway и сега един път Warrior. Айде бе. Не ме да е. Но мрази така, като ми се бъдна. Аз ме набих. Браво. И мислим тук да се развием до 10 левел. И ще отидем на едно място. Там са 40 левел, само че са, нали, слаби са като тея. Ето 25 левел ние убиваме, а сме трети. И да. Чай да си рест. Айде да направим. Рад, такова е. Такова е, че той ще ме убие. Да, трябваше да се реснам. Ще натискам пауза докато се рескам, за да не губим ценно време от клипа. Натиска тази магията, двойката там, където е обратната. Бие само много малко, но пак е повече от обикновената. И аз, айде атака по другия. Нямаме нужда от прес. Значи горе-долу с два голема и качваме левел. Горе-долу. Да. Да. Аз ще пусна пауза докато се ресна. И вече се реснахме и айде атака. Атака! Трябва да вдигнем ранг. Между другото, аз имам още един герой, който е 18 левел. Да, Рого е 18 левел. И развита добре. 6 ранг, мисля, не. Какъв 6 ранг има на гоне? И аз, дай по другия. Около 7 ранг сме. Да, не знам точно кой е ранг. И да. В смисъл, Рого е на кеф и мен повече. Там не ще бъде тъп голем. Винаги съм там разил, винаги ще мразя до края на живота си. Не, ще антибордъм тук се вживява. Добре. Така бе. И аз ще паузирам докато се ресна. И аз се реснах и сега ще атакуваме. Добре. Оф, пак се бъгна. А? Супер грозен клон. Да, съм бе, да рокс направил. Само още 5 левел. Що така?
Ади. Шабим ли нещо друго? Това. Ади. Аз не го бих. Аз съм 6 лева. Аз съм 5 още. Айде, атака по това. Искам да дигна ранг, за да отключа новата магия. Аз нямам никаква мана. Аз нямам никаква мана. Ади бе, искам да правя така. Така. Мяу! Meow Cat Gaming! Мяу! Flame Elemental. Защо ми сваля Магма бол. Аз ще го взема. И аз го взех. Браво! Чой да взема. И здравейте, вече се реснахме и атакуваме Доня. Айде, Доня. Идом. I'm not a coward. I'm gonna fight to the death. Fight to the death. Пускам си 10 си в страйк. Ще набия толкова много дъмъче, че направо няма да се усетиш. Ще набия толкова много дъмъче, че няма да се усетиш. Тък монстър да ти да ни казвам думата, бе. Без цензура е хубаво. Сега съм направил клипче без цензура. Събота, всяка събота ще има, ще качваме сигурно по много, разни се чек, ще качваме по много клипове, защото нали в събота, и да, сигурно по колко? По 5 клипа. Не. И да. Аз съм почти заредена. Почти дигнах ранг. Ти кой ранг си? Първи. Аре, атака. Кой? Ти. I'm not a coward. Мръсна нещо. Кик. Така бе. Направо страшен синхрон не нуждава, бе. Весь синхрона не... Бахто сме до две. Аре, мрие, чудовище. Или от той, или от следващия, по-вероятно от следващия ще дигна левел. Да. Ей! И да, ще паузираме докато се реснем. Yes. Така, отново сме тук, реснахме се и атака! И сега мисля, че ще дигна левел. Не! Това не е честно. Просто не е честно. И... Значи този клип мисля да го направим докато дигнем втори ранг. Не се чуваш. Не се чуваш. Мисля да направим този клип докато вдигнем втори ранг. Тък му ни остава още една минута. Аре. Ама ти си пазнала, нали? Не. Аре, атака. Чакай, че не мога да го... Коя е такова неба? Голема. Окей. Ама не мога да го напиша. Добре. И... Дай бързо атака по другия. Втори ранг! И левел ъп! И... Мислим,